Собич за майката земя. Земята се измести на верев и полюсите се прекатурват. Никой не чува прашния и рев, който от пътя млечен сърчице рисува. Тя ни щади, дори не ни зове да си припомним как били сме чисти, че сме и родни дъщери и синове, че сме дарени свише, да помислим преди живота и да посечем, преди да я затъпчем и забравим. С гордо вир над глупостта перчем, обречени на гибелната слава. Земята се измести, милата, и времето по нея се придвижи. Как жалки са човеците на силата, създали на земята само грижи. Но тя ще се отърси, даже и от нас. Ще гине, ала няма да се вайка. Ще я обичам аз до седмия ни час. Тя майка е на милата ми майка.